Здравейте хора, добре дошли в новото ми видео, тъй като днеска пак ще играем този път за GG. Спечелих два пъти, отворих два бокса, не филмах първи път, само че искам само да видите какво ми се падна. О, извинете. И аз не знам как стана това. Хайде. Да, скина. Има и друг скин. Хора, надявам се, да сте успели да вземете този хайперчарж скин, който даха за безплатно. И също втория бокс, ако не сте гледали, ми се падна и този скин. Мега як. Нещо е PG Радвърса. Ще играем за тези двете. За GG боксовете и за Мистер P. Само да взема да ида прибито. Що имам глава. Сега събирам да си взема по-скъпата оферта. Знам, лагва и то бая. Напочва ми вика прахтето. И виках, в това видео може да се взема Макс с Дженга. Защо ли? Защото струва вече 12 при малко струва 14. Да, ще взехме сега 5 кредита. Да му биг брейна за нищо човек. Ако успеем да вземем още няколко GG бокса, ако запълним първия ред и вземем още 3 GG бокса, купувам Макс. Добре, нека започваме от GG. Защото много искам Макс. О, не. Аз тук между другото съм добра с Амбър. Както играх до видео. Където има. Много не мога да избера. Кой? Емс. Добре. Хора, като знаете, аз мисля като лохлюк. Не съм бавната. Аз винаги пускам някакъв спин на рандъм. Точно къде се взе. О, добре, че не е на нокаут, че ще да съм дет. Не. Няма не вземеш джемовете. Ах ти. Не. О, добре, че той избра Емс. Не, тук ще да кажа рано. Дай он тя да пари. Пина. Това е гриф. Само че с скин. Да, извинявам, че ще говоря така, не енергично, както се спомени гласа. Това е защото станах при час и нещо. И викам, да, аз снимам видео. Какво съм мисля? Толкова много все пак. Правиш или не правиш? Спането винаги мога да спъка цел. Всеки ден, всяка вечер. Не бе! Не, край сме. Хора, не. Айде, еламе тук. Шит. Айде, мърни. Не, край, до тук сме. О, не. Добре, имаме 500 такива. Скоро как гледам, ще имаме пак стар дроп. Бедай, между другото. Трябва да спел говоря на английски. Че не всички знаят, както и да. Ще отгледам Мортис на хайпара, че ми се падна хайпара му. Значи, тези двата. Така да е, тези двата иска да кажа. Топ Харт и Мортис.
Рокабилити Мортис и Галя Мортис. И то ма кефи, не знам защо. Нека да запомня нещо друго, не знам. Да, айде. Ох, добре, тук за 4 са, добре. Все пак... Вижте, моля. Моля, просто вижте. Имам го. Не говоря за скина, цял мистер Пиде. И... Че... Скоро ти играя. Някой друг освен Амбарайти. Всъщност Арена Сърч. Нещо глично. Не ми дава звук. Странно. Айде. Както и да е. Оф, това е кнокаутът. Забравих. Това за какво е? Аз съм недоразвито мекотело. Прави по-бързо. Не! О, видяхте ли шапката си имаше слънче? О, не, сега наистина дойде слънчето обаче. Перфектно. Точно така, както не трябваше да бъде и стана. Така че е. Айде бе, Нита. Не! Тя го спана точно на мене ли бе? Ма не, тая Нита нещо не ме харесва, казвам ви. Мрази ме. Нитата обаче как се стяга? Тя има този пин бе. О, не, това не е добре. Айде после да играем на това, защото ме страх да не изгубя всичките. Айде малко на нормален Showdown. Нещо да не съм да играл. И утре на Showdown е така 421 само. Ето виж. Тук е. Тук е най-ново трофита, Season и през цялото време. Най-големия ранг и сега на кой съм. В ранката. Колко 3 срещу 3 съм побеждавала. Колко поинт си имам в това фотоапарат. Не знам как се нарича. Да, нека положим. Стопринца ще има поне една GG, нали? Не само. Няма. Странно. Като имаше сърч реагира, те веднага го използваха, ама GG е напълно GG. GG. Той, че не го чета, така се казва. Не. Няма мемо. Няма там как се нарича. Не мога да го кажа. Нямам заряд. Не бе, спри бе. Човек. Да, това видео ще стане дълго. Това ученица над мен, какво е? Не мога да разбера между другото. О, леко. Юпи. Добре си избера. Както не. Още 40 дни, които не знам как ще да дам и да си купя това. Да си купувам само това за 200. Не, си купя това за 40. Да, както.
още една последна игра. С кой не съм играл отдавна, между другото. С кой не сте ми виждали игра отдавна? Леонче. Ко? Това как го имам, бе? Да, един път дах на моят приятел да игра и да. На кой са взели Hypercharger, ще не знам кога ще разбера. Никой се пана от ранката и стар дръпа. Киф има скина, не е толкова за това. Да. Една последна игра. Ще трябва да качвам и един-два шорта още. След това. Не, ето има скин на Нита. Вижте, аз натискам. Аз не правя така. Защото просто се бавя. После като стане сам ще го убия. Не си... Аз ще убия тоя. Или някой друг пример. Как ти да е? Не, съм толкова мъртъв на да чек. Едно. What the hell? Не, още един ли бе? Я да видим кой брок ще победи. Златният е много топ. Не му поянча време от този тъпак. Купа е 120. Аз искам да стигна да легендарката. Кой стане след 100 години? Как е? И това нещо видео, хора. И